приятели, в днешното си клип ще ви покажа чалендж предизвикателство с моята приятелка. Здравейте! Така, да започваме. Нашето чалендж предизвикателство е с завързани очи. Трябва да гримираме нашия съучастник. В такъв случай само ние двете сме. Но какво ни пречи това? Така, да започваме. Сега моята приятелка ще си вързе очите. И ще започнем нашето предизвикателство или така нареченото чалендж. Тя е готова! Започваме. Аз ще й подам в ръката някакъв грим, да речем. Чакай само да се крема. вържа. Да се вържа. Да речем, че крима. Ще й подам ето този крем. А тя не знае какъв е този крем. Топи пръста. Виждате ли? Косата, че тази сигурно ще има такова. Готова! Не съм! Майко мила! Това е сляпо рисуване. Чакай! Така, сега да е червило. Чакай сега, ще ти дам едно червило. Червило! Шала! Как я ушабарих? Давай с червилото. Чакай като намеря картина. Ти на нищо ме направи. Дай от това ще сложим. Топи. Пръста. Къде си? Тук съм. Тя е ненормална. Айде сега взема и от тук с пръстче. Кой? Айде ба! Дай червило. Червило! Нали ти дадох? Топи. Къде си? Тук съм. Не по толкова много ба! Стига си да ре. Готова съм. Да, тя е готова. Приятели, това е. Сега мен ще гримират. Здравейте, сега мен. Сега да я. Здравейте, Стига да е, къде отиваш? Ти не си наред. Нека тя си завърже очите и ще ви покажа нещо много ясно. Почвам. Чакай. Сега вижте, тя ще се гримира от това. Чакай. Тук пред камерата ли съм? Да, пред камерата. Чакай, за да си точно пред камерата е тук. Сега първо ще ти дам топи. Тука. Къде? Дай. Фото. От крема ли? Добре. Ето сега топни тука. Къде е топно? Ето. Къде? Кое е това? Добре, сега дай от тук. Майко! Чакай, не съм свършила, има още една. Къде е топна? Не тук, ма вземи го в ръка! Не, без това, че не може да се трие. Не, вече можеш. О май гад, тя е толкова грозна! Айде сега съм аз. Ще
кажа само едно чао от мен и приятелката ви ще ви каже едно чао. Тя е луда.